Казвам го и поглеждам към министър Порожанов, който вече е в студиото. Добро утро, добре дошли. Добро утро. Тъй като пройните дъждове и у нас не подминаха почти всички райони на страната, аз си спомням миналата и по-миналата седмица пък са жестоките градушки, които вероятно са се отразили зле на продукцията. Да ви питам какво е положението. Имате ли някакъв анализ за щетите до тук и къде е било най-зле? За радост от последните дни, Южна България, за сметка на Северна Гърция, е така малко по-облагодетелствана. Нямаме данни за площи, които са наводнени, които са пропаднали заради наводненията. Но разбира се, ще очакваме с днешна дата. Разбира се, в предходните месеци, особено в контекста на много сериозните градушки, които имаше в Северо-Западна България, някои от тях и в централна южната част, има нанесени щети. Разбира се, тази година Агенцията за борба с градушките ни е рекордна от гледна точка на борба и третиране на облаци, които са градоносни. Климатичните промени са доста сериозни и, за съжаление, явно това ни очаква и в следващите години. Безспорно е, че има създаден механизъм, по който се обезщетяват земеделските производители. Те са в две насоки. И този механизъм работи вече пета година, много успешно. Когато има пропаднали площи, дали от градушка, дали от наводнение, дали от заледяване, слана или каквото и да е, има държавна помощ, която сме нотифицирали, която покрива 80% от разходите на земеделските производители. Извън това, трябва ли да има задължително застраховка, за да могат да ползват и държавната? В смисъл, трябва ли хората да имат задължително застраховка? Задължително застраховка не трябва да имат. Разбира се, ние стимулираме застраховането с една друга държавна помощ, с която покриваме 65% от застрахователната премия. Разбира се, само на определени култури, като плодове, зеленчуци, тютюн. Не можем на абсолютно всички. Така че да се повиши застрахователната култура като цяло на българите и по-доброто взаимоотношение и взаимодействие с застрахователните компании. И сега до тук най-пострадали кои са? Всъщност, за да знаем просто като район. Независимо, че имаше няколко така цикъла на проблеми, няма кой знае колко засегнати. Имаме засегнати в Северна България кайсиеви насъждения, имаме определени насъждения от градушки, но до момента заявленията, които са обработени за напълно пропаднали площи, които компенсираме, са не повече от 50. Аз ще ви върна малко по-късно на тази тема в контекста на тази обща селскостопанска политика, понеже въпросът тема е много важен. Оказва се, че ще имаме по-малко пари за земеделие, или поне аз така разбрах това от съобщението, че има много здрава битка. А междувременно има и така един фолклор от последните години, в който така много хора се опасяват, че начина, по който се разпределят субсидиите, не е у нас, а общо европейски в земеделието, води до това да се прави голям дъмпинг на цените у нас в крайна сметка и да изнемогват нашите земеделски производители в много голяма степен, поемайки тук у нас свръхпродукцията на големите държави производителки на плодове и зеленчуци. Обаче искам преди това да ви попитам, понеже имаше една истерия за птичия грип през последните дни. Разбрахме, че има и други болести, които налагат, да речем, контрола да не се внася свинско месо от чужбина и така нататък, и по овцете. Да ни кажете накратко за какво става дума и да потвърдите, че това не е опасно за човек. Потвърждавам, че и двете болести не са опасни за човека, и птичия грип, и африканската чума по свинете. Птичия грип вече втора година не може да бъде изкоренен от страната. Така има какво се желая в работата на Агенцията по безопасност на храните в контекста на контрола върху биосигурността на фермите, производители. Правиме регулярни срещи, даже подобни имахме и в края на миналата седмица. Имаме 11 огнища, две от тях са по-големи, другите са малки дворове, с унищожение около 500 000 патици и кокошки носачки и птици. Разбира се, фермата, която бяха кокошки носачки, бяха изтеглени на над 1 300 000 яйца, и то не от гледна точка на здравословност за хората. Проблема да не се разпространява болестта от черупки или от нещо друго, което да продължи към други ферми. Доста сериозен обаче е проблема с африканската чума по свинете. Вчера внесах доклад в правителството на оперативно заседание, с което информирах за превантивно предприетите мерки. Това е една болест, която тръгва, за нея няма ваксина, няма лечение. Тя засяга само единствено дивите и питомните свине. И разбира се, е смъртоносна за заразените животни. Тя откъде идва? Тя тръгна от Грузия, премина Азербайджан, Армения и така нататък. Стигна до Беларус. От Беларус миналата година премина през Балтийските държави.
Беларус и Украина отиде към Молдова и Полша. Чехия и Унгария са заразени страни. И доскоро, за наша радост, вирусът стоеше на горна граница на Румъния с Унгария, но вече от близо две седмици той е на 160 км от северната ни граница, която е свързана с сухопътната ни граница с Румъния. Затова вече предприемаме много активни мерки. Първата е, разпространението може да стане по два начина. Чрез храни, а за съжаление в момента е туристически сезон, т.е. за радост е туристически сезон, но много от туристите идват именно от заразените райони. Украина, Молдова, през Румъния също. И това налага да се изземва всички храни, които са с свински продукти на митница. Това, защото опасението е, че могат да попаднат в природата и оттам в другите животни. Да, и оттам да попаднат в диви прасета или в питомни животни. Всички ферми, а в България има много голями индустриални ферми за свиневъдство, инвестициите там са над 270 милиона лева в момента в тези ферми. Те са разположени по-голямата част от тях в северо-източна и в северно-централна, които са северно уязвимите райони. Те засилват много сериозно мерките си за биосигурност. Възнамеряваме да направим електропастири на сухоземната ни граница, от гледна точка да не даваме възможност на диви свине от Румъния да влизат на територията, защото дивата свиня може да преплува без проблем река Дунав. Може да преплува, да се не върне. Не го знаех това. И аз не го знаех доскоро, очудих се, но това не е проблем за това животно. Така че много са мерките. Стартираме с превентивните, които ще бъдат така доста по... ще изискват някакъв размер разходи, но няма да бъде нещо така сериозно. Да се надяваме, но колкото и да се надяваме, тази болест се разпространява и много трудно се удържа. Така че това е един доста сериозен проблем. Затова е важна биосигурността на голямите фермери, на голямите ферми свиневъдни. И разбира се, това, което пропуснах, трябва да се намали популацията на дивата свиня в България като потенциален разпространител. А това значи ли, че има ограничение на вноса на суровина за производство на колбаси и всякакви други меса, местни произведения, да кажа? Не, всяко едно месо си идва със своите сертификати за на производител, със своите анализи за здравословност и за качество, така че това не означава. В контекста на животните, които преплуват Дунава или отиват в съседни държави, само вас не съм питала за съдбата на Пенка. Тя вече е ясна, ще бъде спасена, нали? Така, обаче още ли е в изолатора тази крава? Съдбата на Пенка беше ясна много рано. Разбира се, темата се преекспонира много, беше интересна. Още от първия ден съм дал ясни указания, независимо, че компетентна е дирекцията, агенцията по храните. Ако няма болести, тя да не бъде унищожавана. Да не бъде евтаназирана, разбира се. Така че резултатите показаха след седмичните изследвания, че няма заразявания от дерматит и други болести по едрите преживни животни. Дали е точно в изолатора, не мога да ви кажа. Вече съм изпуснал. Да, аз също. Изпуснал съм и края, но развръзката е... Но развръзката даде доста сериозен сигнал, ако щете, дори в темата какво се случва с едни много сериозни говедовъдни държави, като Ирландия, в момента, в който се появи границата с Северна Ирландия. Какво се случва животните, ако преминават там? Ще ги унищожаваме ли съгласно европейското законодателство, ако случайно попаднат в страна извън Европейския съюз? Така че, за добро или за лошо, тя даде една тема за размисъл, включително в Брюксел. Както и двойния стандарт при храните, който не е завършил този разговор и, нали така, конкретно сме видяли. Не е завършил, скоро няма да завърши. В момента се разглеждат три директиви, които бяха представени от комисар Юрова. Ние ги гледахме на специалната среща, която направихме в София в края на месец април. Ограниченията и възможността да не се слагат различни съставки в един и същи продукт. Няма еднозначно третиране в Европейския съюз. Разбира се, много от производителите вече... Тук говорим за голямите корпорации. Ще да ви питам. От самото начало на този разговор, вие виждате ли някакъв полезен ход в смисъл на самодисциплиниране на някои от компаниите, които са правили това и го продължават да го правят? Или просто се чака до последния момент, за да се вземе някаква мерка, която лесно не се взима? Тук не трябва да казваме и недисциплиниране, защото ако една компания е преценила, че нейният продукт ще има една или различна друга съставка на източния пазар, да го кажем, на източноевропейския пазар, това е тяхно решение и за да може да има еднакъв
еднакъв състав, трябва да има единно законодателство, което трябва да каже на един европейски пазар, едни и същи продукти с едни и същи съставки. Нали, което не би следвало да е за мен някакъв голям проблем за големите корпорации, всъщност откъдето идва този... Но се оказва, че е. Оказва се, че пазарите, при които може да се влага друг тип материал в един и същи продукт, са важни за тези компании. Иначе нямаше да отстояват толкова сериозно това да остане. Въпрос на анализ на пазарите, въпрос на себестойност, въпрос на чисто търговски и икономически аспект на проблема. Другия въпрос, който излиза, защото сега става дума и за забрана за реклама на вредните храни, нали има такава идея, и изобщо за забрана на влагането на някои трансмазнини и палмови масла. Защо те изобщо не бъдат забранени, е другия въпрос. За внос. Да ги няма тук и така, да знаем, че в мандрата няма да отиде палмовото масло в сиренето. Значи ние това вече го направихме. Това е била една тема, която до момента не е била реализирана по чисто икономически процеси. В момента, в който взехме решение, веднага информирах и премиера, получихме пълен карт-бланш. И в момента вече е факт нормативната уредба, в която забранява в един обект, в който се преработват млечни продукти, въобще да влизат растителни мазнини. Най-разпространената растителна мазнина, именно палмовото масло, над 16 000 тона палмово масло е влезло миналата година. Да, то отива не само в млечните продукти, то отива и в сладкарската индустрия и така нататък. Разбира се, бих искал да кажа, че има определени щати в Съединените американски щати и други държави, които въобще са забранили употребата на това палмово масло в храните. Да, още повече имаме становище на Световната здравна организация, която ясно се изказва по въпроса, кое е вредно, да, и кое е полезно. То влияе върху кръвоносната система, да го кажем, с отлагания на тези продукти и така нататък. Темата наистина трябва да бъде поставена още по-сериозно, да бъде обсъдена, разбира се, с Министерството на здравеопазването, което трябва да каже конкретната си дума. Искам само да отворя още една скоба. В контекста на изискванията за храните, после преминем и към детските храни. В контекста на изискванията за храните, освен това, което наложихме за забраната на ползването в тези продукти, разбира се, това не е забрана пълна за производство на имитиращи продукти. Но ако някой произвежда имитиращ продукт, той трябва да бъде отделно пакетиран, на него да не пише, че е млечен продукт, да бъде сложен отделно на щандовете в съответните супермаркети или магазини и да е ясно, разбира се, той има по-ниска цена и, за съжаление, хора с така недобра платежоспособност понякога се насочват към тези продукти. А има и друго, че можеш да отидеш в ресторант, където да искаш да си платиш сиренето, но да ти донесат нещо, което ти не му виждаш, пакета, щанда, откъдето е купено и така нататък. И това го има. Да ти го представят. Разбира се, и това го това... има. Масово. Това трябва да се контролира от агенцията по храните, която не може, за съжаление, да има във всяко едно заведение, всеки един производител непрекъснато хора. Само да отворя другата скоба. Направихме анализ на изискванията за стандарти. Българските държавни стандарти, те са основно в млечните продукти, кашкавал, сирене, масло, кисело мляко. Разбира се, в местните продукти, или по-точно колбасите, които се произвеждат от месо, в момента няма изисквания за съдържание на определено съдържание на месо, както е вече в поне 10 държави, които са направили своето нормативно уредба или законодателство през последните години. Да, защото ние си задаваме въпроса, има ли месо в някакъв местен продукт, но въпросът е, ако има месо, то какво месо е? Защото ако са кокоши, крака е едно, нали, ако е отбут, е друго. Абсолютно сте прави, затова в момента именно работиме по тази тема, очакваме някъде до края на юли, в август, да имаме предложенията, които експертите, които сме от всички институции сме събрали, разбира се и месопреработвателния бранш, да заложиме изискванията за съдържание на месо, както в Германия, Словения и много други държави. Така че да е ясно, че в един кренвирж, в една наденица, съдържанието на месо е не по-малко и свинска от 50% или в пилешко от еди колко си процента, защото в момента това липсва. Притеснява ли ви този дебат около новите рецептурници за детското хранене с тази съпротива срещу екзотичните храни, които не се знае колко време са престояли, как се пакетират и дали накрая са толкова полезни, колкото нашия боб, примерно, който и аз не знам дали винаги е български, който си купуваме. По-скоро абсолютно не. Сте прави. 100 на 100 не е от село Смилян, всичкия боб, който е. Разбира се, не трябва да се отива и в крайности, защото има рецептури, които отиват в това елда, киноа и така нататък. Трябва да има ясно нас възможност да се ползват български продукти, най-вече здравословни български продукти. Затова са и рецептурниците. Разбира се, не само
тези рецепти, по които ще се подготвят храните, но и културата за движение, за спорт на децата е изключително важно. Защото не може да правим децата анорексици да не приемат въглехидрати и други неща. Те просто трябва да спортуват и да изразходват калории. Но все пак да довърша темата с това, че и в нашата нормативна уредба, която е свързана с стандартите за храни и хранене на децата в детски градини и в до четвърти клас в столовете, има ясни изисквания за стандарти на продуктите. Рецептурниците, които Министерството в техните наредби са на здравеопазването, разбира се, те са също на три категории децата от малките до четвърти клас. И смятам, че имаме една добра база. Едно изречение, защото времето ни изтече, но искам да ви питам. Понеже има обща селскостопанска политика, която се гласува, чета, че проектът предвижда намаление от 300 000 евро на 60 000 евро годишно, като в диапазона до 100 000 ще има някакви стъпала с редукции. Това всичкото значи, че парите стават по-малко. И на фона на тези ожесточени позиции, които всеки защитава в Европейския съюз по всички възможни въпроси, много мнение има за това, че ние сме били ощетени по отношение на точно този сектор, по начина по който са договаряли нещата на времето, ние какво ще правим? Най-общо, какво искаме? Това, което споменахте, се отнася до таван за плащане на един бенефициент. Да. Бюджета за обща селскостопанска политика като цяло е намален с 5%. Най-големия фонд, говоря на европейско ниво, най-големия фонд гаранционния, който получава директните плащания, обвързаните с производство плащания, е намален с 4%, като за старите страни членки намалението е точно с тези 4, или това точно 3,9%. България и други страни, които получават по-малко, в рамките на така наречената външна конвергенция за намаляване на разликите в субсидирането, ние запазваме почти същия бюджет, като намалението при нас е 0,7% само. Което означава, че ние имаме запазване в абсолютен размер на средствата от настоящия програмен период. Разбира се, има много нюанси, много дебати, които да проведем. Това е един от дебатите, но тук ако отворим темата, ще стане страшно. Ще го направим следващия път. Само искам да довърша. Да. Онзи ден имахме първа среща с земеделския бранш в Министерството. Тези пари са за земеделския бранш. Ние трябва да ги насочиме най-оптимално, така че да отидат на най-правилните места. Затова този дебат ще продължи и ще бъде, надявам се, ефективен накрая. Ние също ще ви поканим по тази тема отново. Благодаря ви, че участвахте. Останете с предаването.